То бива ужасен да съм, ама чакай камерата да не ме иска. Ау. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Мале, добре, че поне другите качат видеа, защото ако всички бяха като мен, нямаше да има на какво да реагираме. Което ме потиква да кача и аз клип, но не знам кога ще бъде. Ще се опитам да е възможно най-скоро. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. А сега, да видим какво ще открием днес. Фалшив екран пранк. Добре, да видим. Какво? Да не е сложил някаква снимка на десктопа и... По-скоро не. Залепил е всъщност. Бягай, бягай! Какво е стана на тази котка? Окей, това е много странно. Чак пак толкова време да продължава. Мина и. Мамо, защо сте ме кръстили така? Еми, като се роди, една капка ти падна на челото и за това. Да. Мамо, аз защо се казвам така? Пеперуда. Защото маме, като се роди, една пеперуда ти касна на челото и за това. А. То хубаво, че оцеляло другото дете изобщо. Оу, жената с пранковете. Гъба с шоколад и... Оу. Това определено ще бъде гадно. Боц? Не става. За момента е вкусно. Още не е стигнал до гъбата явно. А... Добре. Определено стигна. Очаквах да се усети по-така, но той пича продължира си дърпа. Обичат ли се, я ги питай. Ами да. И какво правят, като се обичат? Купуват ми разни китари. Ти указа една пистена. Айде, следно. Мале, мале. Когато родителите ви се обичат, трябва да ви купуват неща. Само мен ли ме гнус от такива копки? Вижте го какво е! Прилича на... Някакво пилешко филе или... Не знам, отвратително ми е това. Добре, добре, добре! Определено това е по-гнусно от котката! Как точно след него ми излезе? Иу, погледнете го! Мале, защо бе жена? Не, не мога, не мога, край, отказвам се. Защо жена? Госпожо, а домашно не може да не излезе? Мале, той сега го пребиха. Винаги има един такъв, който да се изцепи. Когато не обръщаш внимание на гаджето си. Слушалките, не! Не! Заминаха. Колко доволно погледна накрая. Добре. Коте, излизам. А, чакай, чакай. С кого, къде и защо? Ха-ха, с любовницата на центъра. Че си ми забавен, добре излизай. Базик. Ало, Иванка, идвам. Та сафана. Ама той верно си отива при любовницата. Да. Как да излъжеш някой за толкова ненормално нещо? Еми, казваш му истината и да, то не е за вярване. Какво прави този? Това е кутия от сок. Сега пък се прехвърлихме на балон. Ох, разбрах какво иска да направи. Ще изкъпе някой сега. Опа! Айде пини си! Мале, какво му стана с очите на тоя? Само на мене ми се стори, че му изкочиха направо. Абе, днес нещо падаме на много отвратителни неща. Та,
тази котка да не хвърля проклятия. Уау! Представете ли си някой вечер, докато спите, да чуете такива звуци? Това е потискащо. Плаши майка си ден първи. Зави на супата. Айде и пуканките. Това не знам какво беше. Окей, определено тези шегички ми допаднаха повече от тези гнусни създания, които видях. Прибираме се след първа среща. Какво трябва да очакваме? Със сигурност не очаквах това. Вау! Опа! Продължават пранк войните. Който седне, доста ще подскочи. Това е зърнена закуска. Беше зърнена закуска. Йо, две кончета, всъщност три. Я го вижте коня как гледа. Окей, това е странно. Мале въртля, аз нощи от толкова пини не можах да разбера на кой е то рожден ден, бе. Как сватба, бе? Не беше ли рожден сватба? Ден? Че на кой е тази сватба? Как молете, бе? Кво говориш, бе? С нощи съм се оженил. Как съм се оженил с нощи, бе? Ей, за това трябва да внимавате как пиете. Когато стъпвате вечер. Да, точно така се чува по принцип. Ай, ай! Колкото по-тихи се опитвате да бъдете вечер, толкова по-зле стават нещата. Мац, мац! Айде! Още една вещица на хоризонта! О, гъми бер! Пич, тебе съм те виждал няколко пъти. Гъми бер! Да, за теб. Боже мой, какво не е наред с тези хора? Ще си замълча. Папагал с револвер? Ай, умря! Това е толкова сладко! О, вижте го! Като плюшено е! Три поредни са животни? Как става тази работа? Бебе, може ли една бира? Бебе, какво става с тази бира, бебе? Айде бе, жена! Ехо! Бебе, може ли една бира? А той на бебето си говорил! Вау! Гледайте в числото 30 секунди. Окей. Мале, това да не ме хипнотизира. Боже господи. Заслужава ли си да го гледам? Мале, вече не знам на кой свят се намирам. Хора, съзнанието ми умира бавно. О, майко мила. Гледайте и вие заедно с мен. Та спря малко преди да изтече времето. Уау, и сега когато гледам настрани, всичко ми се върти. What? Окей, това е щупено. Се запознахте? В детската. Още от детската градина имате връзка. О, това е сладко. Колко години вече сте заедно? 6. Как оцеля толкова дълго връзката ви? Дай някакви съвети като кобилкина. Ами много е сладък.
В детската. Добре, определено това накрая, как го каза, също беше много сладко. Пич, това не е за този сайт. Какво ще правиш на приятелката си? Това малко ми се струва нагласено. До сега да се бях събудил 1000 пъти по принцип. Да, да, да. И сега като я леко таковаш, да. Ще тръгне да свири, нали? Ама точно! Иначе преди това не усети с маркера, като и нарисува цяла китара. Нищо де, все пак идеята ми хареса. Това бебе ще става актьор, а... Човека удари стената с ръка и това се разрева. Окей, определено става за актьор. Ама се къса! Вижте пак! Дори не беше близо! Watch this, y'all. It's my hidden talent. What? Oh, you want me to do it again? Watch this, y'all. It's my hidden talent. Тази вечер ще сънувам много странни неща, сигурен съм. Само българите ще разберат това. Я да видим. Така. Представете си следната картинка. Представяме си. Много, безумно много веселя шоколад, сладко, всичко възможно, захарно. Отивате до хладилника с 300 зора, защото ви мързи. Така. Отваряте го и виждате кутия от сладолед. Да. Най-често шоколадов. Отваряте кутията, а вътре сърмички, зелен фасол, пили с зели. Само българи. Ами когато си при баба е така, определено. Винаги използват всяка възможна останала кутия и бутат каквото си искат вътре. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е бил интересен и да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!